Господин Илиев, честита победа. Вашия коментар за това? Благодаря. Мисля, че заслужено победихме. Имахме второто по време 15 минути, които стъпихме в инициативата. Но като цяло, според ситуациите на терена, играта на отбора, мисля, че заслужено победихме. Някога срещал ли сте по-слаб Левски от този месец? Левски не искам да ги коментирам, няма да е коректно, тъй като вашите колеги са много чувствителни на тая тема, когато аз кажа нещо за Левски. Въпреки, че съм ставал шампион и съм печелил купи и съм бил и сме завършили без загуба цяло първо. Така че са много чувствителни, като ви казвам, и то левскари. Така че Левски не имам да коментирам. Мога да коментирам моят отбор, че за това, за което излязахме, да играем в футбол, да скъсяваме станция, да не оставяме, да се близко линиите го направиха. Имахме, както го казах вече, имахме ни 15 минути, които стъпихме инициативата. Те Левски почнаха играят по-директно с такива по-тежки нападатели, но нямахме някакви сериозни положение пред нашата. Така съм доволен съм от събереждането. Имаме ни, а пък и друго, че имаме ни и второто по време в офанзивен план можехме да свършим повече работа, но и на 2-0 сме доволни. Какво ще го ни веря този сезон? Вижте, аз го казах и вънка. При ние сме искаме това да се създадем един отбор, който да има да всяка респект от всеки един отбор. Сигурно няма побеждаваме всички матчове, но и по принцип и трябва тук в клуба ръководните фактори да преосмислят организацията, тъй като тук много неща мълчим, стискаме зъби и продължаваме, аз сега и за да може отбора да е в това състояние. Ако продължават със същите неуредици, няма скоро да, след скоро време няма да имаме това, което сме в момента.